Кажи му да се махне, трябва да изляза да отида на старта. На кое? Не да знаме. Те прототипа съвсем друго място тук. А защо не е дело това, не? Да. Ще да знам. Кой да ти каже? Тук какво имаме? Азбук ли имаме в началото? Нямаме ли? Айде. Аре, Лешпер, на къде? Мама ви да е публика. Дай малко назад. Карнет нямаме. Да, бе, точно. Изпратила съм Райчо за роботс. Къде? Где отиде ония? Натитикс. То стана да си иде тук. Чакай, задръжте. Това е много глупо отвитиш. Ама какво такова сега? Сега гледай, сега трябва да разлепя ти. Да. И тук да го почистим. Айде, бързо плавате да има. Айде. Интересно дело това не е дюкова стадиото. Извинявам се, не пахне. Пъти? Оп, не слабе. Знаете ли си порите екстремичи, бе? Да, първи стълба. Стълба, нали? Втори реката на Плачковци. Реката Мерси. на Плачковци, да, то ти е Може някакъв... стартираме да знаеш. Айде. След реката на Плачковци отиваме на тази язовирна стена. Да, да. Как? Дяло Ваня? Дяло Ваня къде? Не знам. Той вървеше долу пред нас. Значи те, защото Петъра и сега там така снимат, вика първо Дядя Ваня, колко стълба и после той. Плачковци реката, Ти с нощи после не завърши ли? стената и после той. После хлебозавода след стената. Да, Интересно ми където и дере на Плачковци. Не мога го намеря на навигацията. Някакво дере има. Ма за нас ли? Да, тото ето, втория ви екстрем е толкова. Преминаване през дере. Преминаване през дере на Плачковци някъде, обаче не го знам къде. Е, сега като си казаха, че първо там ще ляхорят и после... Сигурно пак ще после качи ходим координати, на ама. стената. Да, той сигурно ще качи координати. освен Не те, да. знам, Колко ли сте? Колко ли сме? Като гледам май са 5. 6. 6. 6, трима финиширахме и трима не финишираха. А пак по записване ги броих 14 или 15. Те го капаха много. Те и вчера го капаха много. А той Петър тази сутрин го видях, викам, защото няма, не мога да си оправя сентеля. Модифицирано тук ли са? Те прототипа са май повече. Да, те са повече. Повече са, не? Прототипите са към 14. Те, една витара имаше турска, тя вчера още така на първия екстрем. Само докато ти подава и фръкнала кардана
закачил лебедката, после и лебедката спряла и айде тук. А пък гитарата е много направена. Направо и гръм. Казах, ще стартираме ние. Унифицирано. След унифициран сме ние, бе, его, чакаме да стартираме. Сега в колко се казаха? Сега бе, сега сме ние, бе. След малко. Ами, някакви хора нямат роутбук, защото явно не знам успали са какво, като мене, защото и аз се успах. И тъй. Организацията май не както. Ние вчера отиваме тук на първи екстрем, давам горе карнета на съдята, той вика, тук ли трябва да ударя печат? А той не знае Той ми Христо седят. Лайбе разбра, след това идвали някакви джипки, той е викал по радиостанцията. Абе идват някакви джипки, ама аз кой клас трябва да гледам? го направо. Звъни му и то звън, човек ще се кърти някъде. Ще го майна, ама се съзнае. Човката. Него ще се изгъна. Ще го напъниш някъде и ще захоли. Голям късмет вчера с тъщанга. Ами, то стълб не може да стигнем до там. Що? Стълба, като си оставиш колата и вървиш точно една минута пеша. Няма една минута. Ето и Ти там, дето в дерето, дето... стълба високото напрежение, бе. Дето ония път, дето Да, само... ама то там казаха, че ще... И там дерето искам да отида. Ами то дирето, ние от дирето ще дойдем на стълба. Не, първо ще отида на стълба. Тъй като не му ли го дава на косе? Дерето някъде на Плачковци отстрани, някъде в някакво дере там, преминаване през дере улица Ивайло, какво беше там, беше окачал. Някъде си на Къндър Дивия. И после... Тук някой река има, ама то още, то не пише нито екстрем ли, ние ли. Гробище, ама бе. Аз като гледам тук ви бая ще покарате докато стигнете. 71 км са. Не малко. По принцип, по план график го дава след час и нещо да отидете на третия ви екстрем, На третия? На третия, към 11 и на стената. Ние сме на стената и ще ме гледаш къде ще трябва да минеш. Той ще види. Ще ме види това. Ще го видя. Сега, оказва се, че тия, които нямат роутбук, се отказаха, искат да тръгнат с начинаещи. Вие имате роутбук и сте номер 130. и сте втори в класирането след дядя Ваня. Само да видя другите дали имат роутбук и ви пускам. Добре. Роутбук. И как ще няма да? И как къде е? Защото не са отишли долу на той. Брат, аз се успах, бе. Аз тръгнах 9 и 15-20. Да. Да някакъв бащати. Да тръга. Защото не гледат програмата, седят, чакат тук. Пак той имаше брифинг долу, даваха книги, всичко обяснява. Ние брифинг не отидохме. представяне на представа. Да, минахме. Чакаха, ама. Аз на пътя ми даде Йоско книгата и вика, айди бегай. Само не чупиш курника, не може да не се косира. Да. При трима човека. Не, сега сме 6 пак. Ама те първите трима, дете вчера не финишираха, ги няма зара изобщо. Не са минали и през екстрема, първия не са успели да минат. Пък първи екстрем, знаеш къде? Ето тук отгоре на 800 метра. А ти как чупиш тангата? В реката на 16 км. На Царева ривада в реката. Тук дядете Ваня с покара. С витарата. Бялата? Една с бялата, да. Ще ми мини през краката Знаеш вчера. как вчера мина? Бах ти. Страшен психопат. Ей те кара. Кунска паци. Старшия. Ей го дява, Ваня. Момчета, Да. айде в 10.08 ви пускам. Колко? 10-0, сега колко е? 06 2 минутки му. Паля. Ще ви кажа една Карнет. минута. Ето. Само двамата тръгвате. Аз дява, Ваня. Не, дяда Ваня къде е? Ей го! Его е там долу. Ало? Как 100 метра и сме наляво, те. Какво няма? Не, ти вчера трябваше да. Казвай ми, ще карам тук, дойде излезем по нещо по... Ей тука. Ми казва, тук ще карам полека да ги хванем всичките пътеки. Сега нямате ли книга? Е, Що сте такъв
сега спада. Сега спа, не ми дигаш. Как да ти дигна, като ми спрям телефона? Трябваше да се качиш горе, ама излуиш на стълба, от стълба реката на Плачковци, язовирната стена и хлебозавода 4. Аз не виждам циферблата там, то май не свети. Път някакви ленти, ама той като екстрем. Там някакво... Направо да, ние къде взем на път. Ще излизаме там на къщите. Тук да, по лентите. А? Тук ли да е? Що има ленти, брат? Сигурен си? Ще се наиграем тук. Ще се наиграем. Направо? Да. Сега? Да, просто. Сега ще дойдем. На къде? Надясно ще дойдем след малко. Някъде търси дясно. Прекрасно.
дясно? Ясно. Дясно. Ясно. Тук сме, нали? Да. Добре. Фанал си книгата, да фана някакво темпо. Нищо не пише нападнал на това, нали? Ама това огазва. Наближаваме. Шеба. Път отляво ще имаш, ще ходим направо. Направо, направо, направо. Сега 100 метра и сме отляво. 60, 70, това някъде изкачване. Началното подписна това. Его е, там му изкачваме. Да. То ли? Къса отсечка ли? 40 метра. Спускане. Спускане. Да. Един път едно тук наваля със състоянието, аз не помня това място. Да, тук коловоз, помня го. Това е от 2011 състоянието. Спускаме, да. Тук има пак дясно. Да, тук. Сега трябва да излезем някъде на асфалт, имаме стоп. Него асфалт отдолу. Къде е стопа? Карай сега тук, по някакво мощче трябва да минем тук. То няма мощче. Какво има? Тук ще е голям бряг. Голям. Те бариерата, тут е мощчето, те са я затворили. Как ще стане? Из нея. С нея отпус. И на луд дрехи носа даже. Виж, че там къде са лентите. Къде? Тук е дарено да са между лентите. Къде видя дали? То с лента е у нас лента. Ама има голям камък. Видя го. И брега. И тук е голям камък. Добре. Брега. Брега харесва ли? Не вече. Спрей. Спрей, Вова. Прав ще го пуснем. Ма е много голямо. Не, Тя сме наляво. те. Имаш стоп. На къде сме? Наляво сме, но имаш стоп. Спряхме вече.
Вдясно път. Его. Ще станаха 40 метра. Чакай малко се. Какъв път? Вдясно? Да, дясно. На колко метра? На 240. Сега на колко сме? На 40. Трябва да има някакви ленти, може би, ама... Път вдясно, не вляво. Сега вляво са пада. Сега не се пада вляво. Оттам където спряхме, Да. 240 метра трябва да има вляво. Ние спряхме след бариерата. Ами да, и някъде тук трябва да има път. Аз път тук не вижда той кое. Не. Ленти не са вижда. Браво, път, браво, път. Ето и кое го, его. Как ти го видяхме, бе? Не знам. Да навлиля? Да. Добре. Такъв голям път, как ти го видяхме на Али? Няма нищо, спокойно, добре сме. Мисля, че те още няма никой пред нас. Тук долу на къде сме? Пътя тук, как му да идва. Спускане ли имаме? Тише, ама. Чакай, тук какво стана? А? Тук какво стана? Какво? Такова? Метър тя каза. Вот погоним. Като посока ли? Да, търсим, тясно. Ясно, но отляво трябва да не остане някакъв път. Ама имаме още време до метър. Добре, държи ме като наближим да гледам. Я чакай. Там долу имаме Не, калка. дай още. Да, тази има път отново. Дай още. Тук някъде. Сега имаше май път отново. Тук имаме път отново. Погоним, това с това сега. Асфалт. Чакай. Имахме пътя тук вляво. Ма не сме там. Не сме ли там? Тук някъде сме. Стоп нямаме, да? Тук по асфалт. Вляво. Има ли ограничение? Ами после отивам на ограничение. 240 метра. Сега колко имаме метри? А? Колко метра имаме? 240. 240 асфалт. С ограничение ли без? Еми... С точка на 530 метра почва ограничение. Ама карай пак те. Тук ли сме? А? Тук ли сме? Да бе, не виж ограничението. Имаме стълб до нас. Къщи, мъжки. Ние рисуваме на първата точка има къщи. Тук ли имаме ограничение 30? На къде сме? Тук намо. Тук по пътя. Направо. Да. Тук между две къщи някъде
На 20 метра е точката. Отиваме на 100. Отиваме на 100? Да. Там беше отзад, бе.